Решихме след обед да раздаваме сумите, за да може да не се изпразни залата, да останете до тогава. Така, както видяхте от анонса, днес ще си говорим за как неправителствените организации могат да рекламират своята дейност, своите каузи на стойност 10 000 долара чрез търсачката Google. Организатор на това събитие е Института за развитие на публичната среда с председател на Антоанета Цонева. А това, което ще се случи днес, в началото ще видим всички презентации, която ще ни очертава контекста всъщност за какъв тип реклама става точно дума. Това не е тази реклама, която си представяме, билбордове или светещи банери на Бареко във всеки сайт и така нататък. Иван Димитров от Digital Division ще ни очертая рамката за каква точно реклама става дума. Всеки от нас има опит, разбира се, с интернета. Ползваме непрекъснато, така че имаме някаква идея в главата си, но все пак за какво точно става дума. А после ще имате възможност да задавате въпроси и мнения, да коментираме. Всичко това с помощта на Асен ще бъде и записвано, и стримвано, така че очакваме и от някои наши зрители онлайн също въпроси. И след като си отговорим на почти всичко, което ни се появи в главата, тогава вече ще Мария, която е там, също от Digital Division, ще ни даде някакви по-практически насоки за това как точно да си отворим акаунт, как да го поддържаме, как да го настройваме и така нататък, за да почнем да използваме тази възможност, която съвсем скоро е валидна и тук в България. Google Grants, т.е. възможността неправителствените организации да се възползват от един такъв виртуален бюджет. С парите кеш няма да ги даваме, но всъщност колкото е виртуален, толкова резултатът от него може да бъде реален. Общо да, инициатор на това нещо, както се говорихме преди малко, сърцето и душата на това, което правим в момента, е Тони Цонева, която ще ви каже няколко думи. Благодаря, Иван, да е аз, хората с които работим в нашата организация. Защо Google Grant, защо сега и защо направихме това събитие? Първо искам да кажа, че ние не го организираме от името на Google. Това е изцяло наша инициатива в посока на това да разпространим информация към вас, да поговорим, да взаимно да обменим опит и всеки от нас да получи информацията, която търси. Както каза Иван, това е нова възможност за България, за българските НПО-та. От края на миналата година България попадна в този списък от страни, които могат, чието неправителствени организации могат да ползват Google Grants, точно в тази негова част, която засяга рекламата, за която ще говори Иван, а именно използването на ключови думи и фрази, които през търсачката Google да могат да вдигат вашите организации високо в търсенето и не само, а да може всеки един потребител да точно да попадне там, където той би искал да бъде, където вие бихте искали да отиде на страницата на вашия сайт. Могат да бъдат популяризирани, няма да говоря в детайли, каузи, идеи, инициативи, призиви за набиране на средства, доброволчество, всичко това, с което се занимавате, разпространение на информация, показване на някакво съдържание, което е много важно и така нататък. Само 2-3 неща технически ще кажа. Всъщност, запомнете този адрес. Това е входа към формуляра. Тук детайлно е записано какво и как трябва да се направи, потвърди, изпрати всичко останало, цялата информация на български. Важно е да се знае, че преди да започнете да купувате този формуляр, вие трябва да се създадете профил, акаунт в Google AdWords, за което ще говори Мария. След което да попълните като всяко друго кандидатстване, но много по-облегчено, в електронна форма, вашите координати, адреса на уебсайта. Може да рекламирате само единствено уебсайта, който вашата организация хоства. Нищо друго. И го посочвате и рекламата ще отвежда към него. И така изпълвате всички квадратчета. Важно е да се каже, че трябва да има нещо под формата на есе, 300 до 500 думи, в което се описва какво
какво точно смятате да правите, как да го правите, защо го правите и какво искате да постигнете с него. Това е тази част. И сега важните неща, които трябва да изясним още в този момент, кои организации са отговарят на условията да кандидатстват за тази програма, това трябва да са организации, които са регистрирани в обществена полза и са в регистъра на Министерството на правосъдието. Трябва да имате, разбира се, тук вие предоставяте вашата документация, документи, свързани с съдебна регистрация и така нататък, също се прикачват и съответно те биват разглеждани. И това като цяло, съвсем накратко, без, това е само информативно, без да влизаме в детайла, са минималните условия. Организация регистрирана в обществена полза, която има сайт със съществено съдържание, която си е направила профил в Google AdWords и която е готова да го управлява. В листите, които сме раздали, също са отбелязани условията, на които държи Google. Вие трябва да управлявате своя профил, ако до 90 дни изобщо не е, по него няма никакво движение. А това защо е важно? Защото тези ключови думи, фрази, изобщо всички настройки, които се използват, могат да се променят непрекъснато с оглед вашия интерес и вашата публика. Google AdWords, съчетано с Google Analytics, ще ви даде много точна информация какво се случва, така че вие да можете да във всеки един момент да управлявате по най-подходящия начин вашия профил. Какво става с тези 10 000 долара, които така разбудиха духа? Това не са пари, които някой ще получи кеш по банковата си сметка и после ще почне да управлява, а това е всъщност грант с платформата на услуга. Вие кандидатствате, одобряват ви и оттам нататък, ако погледнете да условията, надолу разполагате с тези 329 долара на ден рекламен бюджет и, не, и всяко ваше кликване не може да бъде по-високо стоеност от 2 долара, но това ще бъде обяснявано в подробности, защото крайна сметка всяка ключова дума, която вие заявите, трябва за нея нали, или фраза да има цена. Не можете да скачате на 2 долара, защото ще изкривите, предполагам, пазара на комерциалната реклама, ако почнете да наддавате нали, с този за вас безвъзмезден бюджет върху думи и фрази, които биха могли да се използват от клиентите на Google, от които се чарчват, за които те плащат. Това е от мен само като някакви много основни встъпителни думи. Поканили сме експерти тук. Аз нямам никаква претенция. Аз съм обикновен потребител и нашата организация също на тази възможност. Ние самите не сме кандидатствали още, защото искахме първо да чуем, както всички вас, за какво точно става дума и как да го направим по по-добър начин. Много се радвам обаче, че сред публиката има хора, които вече са пробвали и са попълнили този формуляр и те също ще споделят впечатления. И май това от мен. Благодаря ви, че дойдохте и че ще имаме възможност да се запознаем. Иван Димитров. Само преди това, можеш ли леко... Иван, можеш ли леко нагоре пак да върнеш?